Добро утро. Общо за денонощието 28 са установените лица с положителни проби. От тях приети за болнично лечение са 8. Изследванията иначе са над 390. Общо са до сега констатираните заразени 477. От проведеното изследване на народни представители и персонал има 2 установени, освен доктор Адемов, 2 депутати, които вече са ви известни. В София са 21 случаите, в Пловдив са 2, в Смолян 2, в Бургас 1, Кърджали 1 и Велико Търново 1. Медицинският персонал вече са 21 човека, излекувани са 30, нови 5, 3 в ВМА, 1 от Пещера, 1 от Пловдив, общо 20 мъже и 10 жени. Най-младия излекуван е 27 годишен мъж, най-възрастният 80 годишен мъж. Средната възраст на излекуваните е 47 години. Имаме нов смъртен случай, който е на мъж на 81 години в Стара Загора вчера. Той е прият преди 7 дена с декомпенсиран диабет и кетоацидоза. Проявил е белези на коронавирус инфекция и инфекция на дихателните пътища с много бързо развиваща се двустранна бронхопневмония, дихателна недостатъчност и вчера е починал. Общо вече починалите са 11 души, средната възраст на починалите е 62 години и 8. 179 са общо приетите на болнично лечение, от които 20 са в интубирани. С нощи в Пирогов е прият един мъж арестант, на който са взети проби с признаци на коронавирус инфекция и дете на 4 години, преведено от Великотърновската болница с двустранна бронхопневмония с съмнителни изливи в белите дробове. Все още не е интубирано, което също трябва да се потвърди за коронавирус инфекция, ако има такава. Слушам ви за въпроси. Добро утро, професор Мутавчийски. Искам да ви попитам какво значи кетоацетоза, ако може да ни обясните първо. Това значи декомпенсиран диабет. Тежко състояние с декомпенсиран диабет. Марияна Труманова, Нова телевизия. Има ли вече резултати от изследваните от администрацията в парламента? Какво се случва там? От всички изследвания от парламента, депутати и администрация, има 2 положителни, които са депутати. Казахте също, че депутатите се изследват с тестове от държавни средства. Сред тези тестове има ли и от дарените, защото едва ли някой дарител, всъщност те ги даряват за хората, които не могат да си позволят сами да си платят тестовете всъщност, и за медиците най-вероятно. Никой не си плаща в болниците тестове, това никога не е било. Тази практика, ако си спомняте, във Военно-медицинска академия бяхме обявили 200 лева цена на тест за хора, които по желание решат да си правят тестове. Това по препоръка, това е вече почти от февруари месец още. По препоръка на премиера това нещо беше премахнато. Още при сформирането на щаба. От тогава никой никога не е плащал тестове в болница. А повечето тестове, с които работи Военно-медицинска академия и другите болници, за сега са от дарение. Ние почти не сме купували тестове. А вчера ми се обади госпожа Караянчева,
за да заяви, че групата на ГЕРБ искат да си заплатат тестовете, които са били изразходвани за тяхното тестване. За другите групи не мога да отговоря. Тоест, те ще ги заплатят ли? Те ще ги заплатят. А от Асоциацията на работещите в спешната помощ се възмущават защо депутатите се тестват веднага, а тях никой не ги тества и имат официално съобщение, с което питат колко спешни медици са тествани и колко са болни с COVID. В Софийската бърза помощ непрекъснато върви процес на тестване, а сега вече има и масово тестване, което започва от ден днешен. Във Военно-медицинска академия ще пристигнат първите 40. Те всъщност са пристигнали, защото в 8 часа трябва да са там. Така, друг въпрос. Професоре, с оглед на развиващата се ситуация и новите два случая в Народното събрание, онзи ден ви попитах, вие тогава казахте, няма нужда от карантина на Народното събрание, предвид случая с доктор Адемов. Умисляте ли сега вече да се постави под карантина Народното събрание? Те са три случая, които са установени. Това са контактни лица от първи ред, включително и от администрацията на парламента, включително и от семействата на тези, които са... Сега ще ги тестваме новите двама. Техните семейства и техните контактни лица. На господин Адемов вече са направени тестовете. Съпругата му също е с положителна. Така че това е нормална практика и не изисква поставянето под карантина. Но решението за режима на работа на Народното събрание е решение на председателския съвет, ако правилно се изразявам. Мислите ли втори проби да се правят на депутатите след няколко дни? Доколкото схващам от вашата практика, дори при изписване, пак правите втори PCR-тестове и кога ще бъдат направени вторите тестове на депутатите, ако ще има такива? Мисля се такава възможност, но вече ще ги разпръснем по цялата страна, защото доколкото разбирам, работата на Народното събрание няма да бъде регулярна и постоянна, както е преди това. Телевизия Европа, кой покрива лечението на здравно неосигурените пациенти и предвид увеличаващите се случаи, обмислите ли още по-голямо затягане на мерките? Поставили сме въпроса на министъра на здравеопазването и управителя на здравната каса, както и социалното министерство, защото за всички социално слаби, които са неосигурени, ги покрива социалното министерство, след като установи, че те наистина отговарят на критериите на социално слаби. Специално за Военно-медицинска академия около 70% от молбите за заплащане се покриват. Някои търпат от отказ и остават за сметка на лечебното заведение. В този момент за коронавирус инфектирани лично министър-председателя заяви в мое присъствие, че ще се изработят механизми да се покрие тяхното лечение. Сами разбирате, че много голяма група, която се прибрава в чужбина, те не са се осигурявали почти никога в България. БГНС, добро утро, генерал Мутафчийски. Можете ли да ни кажете каква е схемата на лечение, утвърдена до момента в домашни условия за леките случаи и кога се преценява, че трябва да постъпят в болница? Доцент Попов е при мен. Но иначе, вие ми зададохте подобен въпрос или някой друг беше скоро, където аз ви отговорих, че са симптоматични средства, парацетамол 1000 мг, не повече от 3 пъти на ден. Това е за когато има температура. Но той е специално тук, за да ви отговори на въпроси по отношение на лечението и критериите за приемане на болните, което не е само критерии за Военно-медицинска академия, а препоръчителни критерии за всички колеги в страната. Така. Заповядайте, доцент Попов. Добро утро. Ще ви запозная с кратък анализ на наблюдаването от катедрата по инфекциозни болести на Военно-медицинска академия. 129 болни, от които хоспитализирани към този момент са 26.
изписани 14 болни и наблюдавани по домовете 89 болни с лека клинична форма. Започвам с изписаните болни, 14. От тях 10 са абсолютно оздравели с две отрицателни проби за 24 часа, т.е. клинично здрави и санирани с PCR методиката, но прави впечатление, че 4 дълго време се задържат с наличие на вирус в носоглътката, което ги прави носители и опасни за околните. Тях също ги наблюдаваме. Прави впечатление продължителното наличие на вируса в горните дихателни пътища. От наблюдаваните по домовете отчитаме една семейност на заболяването. Засегнати са 3-4 членни семейства, фамилии от 5-8 човека, включително имаме и една комуна от 11 човека, 11 жени и едно дете, които 7 са положителни. Прави впечатление, че засяга хора с добър социален статус, бих казал дори повече от добър. Наблюдаваните под домовете ги контролираме ежедневно с обаждане по телефона. Лично аз се обаждам, психолог се обажда, вечерно време ми съобщава резултатите. От наблюдаваните под домовете имаме 4 човека, които сме хоспитализирани с утежнено клинично протичане и налагащо болнично лечение. Също така наблюдаваните под домовете изпращаме мобилни екипи, благодарение на нашите доброволци, квалифицирани лекари, включително и в комуната, която е далеч извън рамките на нормалната София. Изпратихме вчера екип, който ги прегледа и оцени състоянието им. Хоспитализираните болни. Имаме 3 болни с тежка клинична форма. И тук е нашата гордост и нашия най-голям успех, че успяхме да ги опазиме тези болни, да не влезат в етапа на механична апаратна вентилация. Нашата тайна е в активното наблюдение. Ежедневен, ежеминутен, не сестрински пост, както обикновено се нарича, а лекарски пост. По цяла нощ наблюдаваме болните, оставаме настрани гайдлайните и оценяваме състоянието им ежеминутно. Тоест, менталния статус, контакта с болния, сатурацията на кислорода и парциалното налягане на кислорода. Пак казвам, не гледаме гайдлайните, гледаме конкретни индивидуален случай. При нас се намира най-възрастната жена на 86 години, която по този начин на наблюдение успяхме да не допуснем въвеждането в апаратна вентилация, което би довел по литературни данни 86% смъртен изход има. И тази жена с активна етиологична терапия според стандартите в световната литература, с активна агресивна тройна антибиотична комбинация, с активно патогенетично лечение, включая фракционирано подаване на кислород и системни кортикостероиди в малки дози за ранен къса интервал от време, симптоматични средства. Тази жена я извадихме и днес е в добро състояние. И дори искам да кажа на близките на баба Вера, в близките дни да я очакват в къщи. Ще изпишеме. За среднотежките форми. Някои демографски данни. Възрастта е от 32 до 86 години. Средната ни възраст е 52 години. Преобладават жените 40%, мъжете са ни 60%. Скрития период или инкубационния период е в рамките на 2 до 9 дни, средно 4 дни от експозицията с подобни болни до началото на клиничните симптоми. И сега за клиничното представяне на пациентите, което е доста разнообразно. Основните клинични прояви включват повишение на температурата. Тук също наблюдаваме някои особености. Нямаме такова бурно, остро повишение на температурата, както при грипа 39-40 градуса за часове. Температурата се повишава бавно, в рамките на 37,8 дори. С такава температура болните постъпват. Наблюдаваме едно бимодално повишение на температурата по време на престоя, най-вероятно поради развитие на осложнение от долните дихателни пътища. Тогава вече температурата става 38,5-38,8 градуса. И характерно е дългия фибрилен период. От 3 до 12 дни, средно сме ги изчислили около 8 дни при нашите болни. Следващия симптом е сухата кашлица. Болните я описват като дразнеща, нетърпима, непоносима, без експекторации, но също продължава дълго време, 10-14 дни. Нашия болен, първият хоспитализиран на 12 март, още има следова реакция от кашлицата. Следващия симптом е болки и дразне в гърлото. Той е бързо преходен, бързо се преодолява и няма съществено значение, с симптоматични средства се преодолява.
Друг симптом, това е запушване на носа и секреция от носа, който също преодоляваме за кратко време и не е чак толкова впечатлителен. Прави ни впечатление главоболието. Главоболието се наблюдава при голям процент от болните, тук сме отбелязали 25%, дължи се от една страна на интоксикацията на вируса, от вируса и второ от хипертоничните прояви, които проявяват това заболяване. При болни над 50 години задължително се отчитат хипертонични реакции, които си са хипертоници, пък те повишават кръвното в рамките на 180 на 100, дори и повече, което общо взето го овладяваме бързо. Следващ симптом е задуха. 45% от болните, като една тежест в гърдите, като все едно някой ти е стъпил върху гърдите, го описват болните, непоносиме и той ни е фактора, който най-често наблюдаваме за по-сериозно увреждане. Другите симптоми, които наблюдаваме при нашите болни, това са миалгии, болки в гърба и кръста, при 5% от болните, не при всичките. Загуба на мирис и вкус установяваме при 3% от нашите болни, но тук изглежда също има някои индивидуални особености. Например, в комуната, която ви казах, почти 90% имаха този симптом, а нашите хоспитализирани болни 3%. Диария и коремен дискомфорт също имаме при 3% и един болен беше с обривен синдром. Така, към петия ден от началото на заболяването се развива осложнение от долните дихателни пътища, пневмония, която регистрираме с рентгеновите изследвания. В катедрата имаме портативен рентгенов апарат, който ни позволява да контролираме тези прояви и наблюдаваме много тежки рентгенови прояви за пневмонии. Или в началото ивицисти засенчвания и засенчвания тип матово стъкло, които ни говорят за вирусна пневмония, а по-късно, евентуално с осложнение към бактериална такава, се наблюдават конфлуиращи петнисти сенки или масивни пневмонични инфилтрати. Това ни кара болните да ги лекуваме с масивна антибиотична терапия. При всички случаи антибиотиците помагат. В някои случаи, както казахме и за 86-годишната жена, включваме и кортикостероиди в малки дози за кратко време. По отношение на лабораторните показатели. Впечатляваща е левкопенията, също така ниските лимфоцити, ниските стойности на тромбоцитите. От друга страна, много високи стойности на феритина и ЛДХ. И така, ако ни се появи болен с двустранна бронхопневмония, с висок ЛДХ и феритин, ниски левкоцити и лимфоцити, ние може да поставим диагнозата още като видим болния, без да е нужно да се прави тампон с назофарингеално изследване. Ние за радост сме част от една голяма болница с многофункционални възможности и имаме възможност да консултираме нашите болни с всички специалисти. Имахме болни с хематологични прояви, с онкологично болни имаме и разполагаме с всички възможни лаборатории. Тоест, възможност за широки включително имунологични изследвания, чрез нивото на интерлевкин 6 също да оценим евентуална цитокинова буря, която знаем, че е характерна за тези болни. Така. Лечението, освен, както казахме, антибиотици, които използвам при голяма част от нашите болни и съвременните производни на хлорокин фосфата и хидроксихлорокин сулфата в съответните дози и съответния период от време, като алтернатива ни е лопинавир, ритонавир, с търговското име калетра, който също използвам при някои болни за лечение на коронавирусната инфекция. Благодаря. Сега очаквам бури от въпроси. А може ли още един въпрос, т.е. два въпроса? Как ще обясните това? Стаята на ДПС е страшно мъничка. На ДПС в парламента. Доктор Адемов е бил там, бил е и на заседанията на здравната комисия и на финансовата също. А няма заразени. Как ще ни обясните това? Е, така са на гъсто. Тя е малка стаечка. Това е единия въпрос. Не знам стаечката на... Какво? Просто късмет, така ли? Не знам стаечката на ДПС. Много мъничка. Ма доколкото разбрах от миналата седмица, четвъртък не работи парламента. Той може да... Имате при това е бил? Адемов може да се е разболявал в периода и да не е бил вирусоносител по времето, когато е бил в малката стаичка.
така че не мога да отговоря на този въпрос. Добре, и втория въпрос. Свикали се най-сетне заседание на лекарствената комисия и бихте ли разговаряли и с правителството да поиска освобождаване на производството на хинин и снабдяването на нашите аптеки с него, защото в Европейския съюз той не е позволен, но пък се изнася в огромни количества за Русия, например, и за други държави, трети страни, както и вие имате в болницата, казахте, когато се налага лечение, защото се поне така твърдят някакви специалисти, че има благотворно въздействие профилактично. Бихте ли, защото, само да поясня, защото те разговарят с Европейската комисия за повишаването на дефицита, за държавната помощ, искаме разрешение и получаваме екстрена ситуацията. За това бихме ли постъпили така? Вие правите разлика между предполагам, че това, този препарат се прилага само в болнични условия. Ека, за каква профилактика говорим, за болнични условия? И какво е отношението на щаба към производството на даден медикамент, износа му и реекспорта? Нямаме такова отношение. Следващия въпрос. Доцент Попов, да уточним само, ако е възможно, на кой етап от болестта занижената сатурация е белег за нейното напредване? Това са тежките форми на заболяването, които оценяваме сатурацията на кислорода и парциалното налягане на кислорода. Когато падне под 93% сатурацията, е признак, че трябва да проведем активна фракционирана кислородотерапия. Когато падне, имахме случай 60% сатурация, пак се въздържаме от механична вентилация, активно наблюдаваме болните и по индивидуална преценка решаваме дали да се пристъпи към следващия етап на лечение. Около петия ден се развива пневмонията, а към десетия ден най-често става цитокиновата буря, която води до остър респираторен дистрес синдром, при която сатурацията рязко спада и болните загиват за часове. Два въпроса, ако може. Добър ден. Към доцент Попов. Макар, че може би е рано, имате ли подозрение, че този вирус може да доведе и до вторични ефекти, допълнителни усложнения извън дихателната система, т.е. да удря и на друго място? И към професор Кантарджиев след това, от строящата се, т.е. създаващата се лаборатория в Пловдив се готвят за 128 теста дневно да правят. Колко специалисти са необходими и колко време, за да се стигне до такава бройка? Благодаря. Подобно на модела на другите вирусни заболявания, оздравяването и при коронавирусната инфекция дефинитивно. Не се очакват хронифициране, осложнения, които са по-нататък в живота след преболедуването. Първата част на въпрос беше за други осложнения. Да, при нас нямаме такива установени, но в световната литература първо се отбелязаха бъбречна недостатъчност, причинена от коронавируса, а в последствие увреждане на нервната система, невроинфекции, причинени от коронавируса. Изключвам пневмониите, които са част от протичането на заболяването. Лаборатория, за да работи с капацитет 120 изследвания на ден, се нуждае от лекар със специалност и двама молекулярни биолози. Благодаря. Генерал Мутавчийски, какво е състоянието на мъжа, от чието семейство починаха майката и дъщерията в Благоевград? Не е интензивен болен. Т.е. не е интубиран, смята се средно тежко състояние към този момент. Да, към този момент. Професоре, два въпроса. Те са по-скоро в логистичната част на вашата работа. Получаваме все повече сигнали, че много медици от различни лечебни заведения, включително и от Софийски, Света Ана, ви казвам веднага, не получават необходимата защита от гледна точка на екипировка, специално за интензивното отделение на Света Ана. Ви питам и втори ми въпрос, свързан с тази тема, е има ли унифициран генерален протокол за наблюдаване и тестване на вашите колеги медици, които работят с заразени или потенциално заразени с COVID?
Според Световната здравна организация, всички медици, които първо е открит такъв пациент при тях, задължително се тестват и те се смятат като една от най-рисковите групи. Иначе лекарите и сестрите, които работят непрекъснато в такава среда, подлежат на такова тестване на едноседмичен период. Във Военно-медицинска академия е така. Защо в останалите заведения не се прави? Може ли да ми кажете? Защо в останалите лечебни заведения не се прави, ако трябва да вярваме на тези медици, които ни пишат? Света Ана, мисля, че има болен от една седмица. Дебюта, въпреки че те вече много сериозно работят в тази насока. И веднага, що мисля, че едноседмичния период, когато се е предполагамата смяна на екипите, задължително ще бъдат тествани. И при проява на симптоматика. Това е задължително. А пък по отношение на защитните облекла, мисля, че вчера е имал разговор между ръководството на болницата и министерството и не става въпрос за току-що получихме съобщение, че имаме още един екзитус на мъж на 58 години в Пирогов. Че имат облекла, които ще им стигнат за още 2 дни и веднага са взети мерки. Въпреки това, че се шият непрекъснато облекла, трудно се наваксва. Вчера разговарях с мои колеги в Съединените щати и няма да повярвате какво ми казаха. В Бостън, където медиците си слагат маската, им казват да си я слагат в хартиена турбичка и да я използват пак. Тези, които работят с коронавирус. Самият президент на щатите заяви, че резервите са изчерпани. Това е глобален проблем. И ние имаме невероятното щастие все пак да се нагласи нашата промишленост, за да може да произвеждаме индивидуални защитни средства, шлемове, защитни очила, защитни облекла и то с много висока степен на защита. Знаете, че получихме една пратка от Виетнам, която се оказа негодна. Защитни облекла нашите са доста сериозно натоварване търпат. Всъщност и вчера разговора със Света Ана беше на какъв режим точно да се изперат облеклата. Затова добре си спомням детайла. Да. Има ли други въпроси? Генерал Мадавчийски, вестник Банкер, искам да попитам, вече сертифицирани ли са тези облекала? Тези облекла получиха своите сертификати за своите качества в лабораторията, военната лаборатория. Те дадоха оценка на качеството на плътта като водонепропускливост и ние го докладвахме това нещо и водонепропускливост на шевовете, което е ахилесовата пета на такива облекла. Всъщност, в еднократните облекла се използват безшевни методики, но те се изхвърлят. В многократните се използват шевни методики, които се заливат със специална гума, лепило, което ги прави водонепропускливи. И всъщност, ако плътта е 18 000 см воден стълб, най-високото ни качество на такива облекла, които ползваме, 18 000 см воден стълб, шевовете издържат около 6 000 см. Другия производител прави с около 7500 см воден стълб, а шевовете им там пък използват друга методика, по-скоро безшевна, отколкото шевна, и издържат около 4000 см воден стълб. Само за да направите разлика, тези защитните облекла, които се доставят от чужбина, са 520 см воден стълб издържат. Нашите са около 20 и 30 пъти по-надежни. Нещо, ако можем да потвърдим, когато си погледнахте телефона, екзитус означава смъртен случай, за съжаление. Нали правилно съм разбрал? Смъртен случай, да. Смъртен случай. Смъртен случай, 58 годишен. Може ли да ни кажете от началото на кризата колко човека са екстубирани в
В началото на седмицата коментирахме... Са екстубирани. Да, коментирахме. Един случай, който е в много добро състояние, това е една наша колежка от ИСУЛ, мисля, че работеше, която беше интубирана за кратко в белодробната клиника и след което е екстубирана и вече повече от седмица е екстубирана и в добро състояние. Ще бъде така много радостна новина, когато я изпишем. Моля. Друг случай няма, освен нея. Друг случай няма. Няма, за съжаление. Професор Мутавчийски, наблюдавате ли тенденция на, да кажем, големите лечебни заведения да отказват да приемат пациенти не болни или не съмнителни за коронавирус? Защото и такива сигнали зачетиха много. В нашето лечебно заведение, в Военно-медицинска академия, няма отказ от такива случаи. За Пирогов със сигурност мога да твърда и за Александровска болница, че няма отказ. В другите лечебни заведения, където контактуваме лично с директорите, те ги търсят даже тези болни, които са така наречените планови болни. Защото заработката на заведенията силно спадна заради обявената карантина. Знаете, че само спешните мероприятия се извършват сега. И вчера ви казах, че навлизайки в периода на устойчивост в епидемията, трябва да се преосмисли това нещо. И не случайно всяка една болница създава свои сектори, които са условно замърсени, да кажем, с коронавирус и останалата част на болницата трябва да работи. Вероятността да попадне болен с друго заболяване и да е инфектиран с коронавирус е голяма. И това ще даде възможност болниците много бързо вътре в самата болница да реорганизират къде да бъде оставен болния, как да бъде обслужен и то в пълен обем, което изисква. Това сме го разговаряли и с колегите. Аз ви казах, че в Пирогов имаше и опериран такъв случай. Тези болни боледуват и от други болести. Те не могат да бъдат лишени от грижа. Освен това, травматизма и всички останали спешни заболявания нямат възможност да изчакват. Няма график. Няма график, няма събота и неделя, няма нова година. Така че болниците работят безотказно в това отношение. А ако вие сте чули някъде за такова нещо, става въпрос за изолирани субективни случаи. Иначе такава тенденция в по-голям мащаб не се наблюдава. Даже напротив, ние, когато вече оценим, че системата е вече по-стабилна, болниците вече са достатъчно обучени и отиграни ситуациите с появата на коронавирус, защото много болници видяхте, че става това нещо и Свети Георги, почти във всички софийски болници и в други болници. Колегите вече почнаха да претърпват, както се казва, на този стрес. А ние ще предложим да се поотпусне и да се разшири диапазона на приеманите болни въобще изобщо в болниците. Защото да, окей, може да си спестиш някоя козметична процедура около зъбите, но не можеш да спестиш някои неща, да отложиш безкрайно онкологичните операции. Това в никакъв случай има си лимит на изчакване, което би, ако се надхвърли, би застрашило реално живота на самия болен. Да не говорим, че химиотерапии, които се провеждат по график, те не могат да бъдат спирани по никакъв начин. Така че в тази насока се работи и скоро ще го предложим да се разшири диапазона на действие в болниците. А варианта за създаването на така наречени чисти болници стои ли на дневен ред? Това е много хубаво на теория и не знам точно на практика как се осъществи. Защото, ай да, и къде го има? Къде го има това нещо? Защото вие много добре знаете, че постъпиха болни на най-невероятни места, които бяха установени с коронавирус инфекции.
например в болницата Свети Наум, която е профилирана и така нататък, но така или иначе от нея се извеждат болните, които са там. Но тази тенденция продължава. Вече има двама болни там с коронавирус установени. Няма механизъм, по който болни още на входа да бъде разпознат, че е носител на такъв вирус. Броя на хоспитализациите е такъв в България, дневните хоспитализации, което не е възможно да се осъществи надежден механизъм за подбор на чисти болни и замърсени болни. Така че много трудна е тая идея. Добре звучи, но е трудна за осъществяване. А ние се опитваме да даваме осъществими идеи. Идеи, в които могат да станат и в ограничен ресурс, което пак го повтарям няколко пъти, в ограничен ресурс. В идеална ситуация може много неща да си пожелаваме. Но и такива държави с идеални здравни системи, според нашите стандарти, виждате, че в момента не могат да осъществят дори и минимална грижа за тези болни. Минимална грижа. Това, което в момента докладва доцент Попов, със сигурност не се случва нито в Италия, нито в Франция, нито в Испания към тези болни. Господин генерал, един въпрос, провокиран от съобщението на доцент Попов за заразена комуна. Арестант докаран, има ли допълнителни мерки в комуните, в тези общества, в затворите, защото знаем, че една Южна Корея е пламна от секта? Благодаря. Това е един въпрос, който е много интересен и ние наблюдаваме тази комуна, въпреки че аз не съм я споменавал като комуна, съобщавах я като общество от 7 човек, от 13 човек, от които 7 са заразени. Не съм я спестил тази информация, но все пак ние сме длъжни да опазваме известна дискретност, но там се разглежда по същия фамилен принцип, както едно семейство, където един заразен при невъзможност за изолиране и дълго време преживяване се смята цялото семейство, че е заразено. И ние имаме много такива фамилии, както и доцент Попов спомена за фамилност на заболяването, което е много естествено за протичане. Те имат непрекъснат близък контакт. Затворите все още нямаме изолиран такъв случай. Това е от арест, който в ареста, доколкото ми е известно, е бил индивидуално затворен, но сега МВР болница ще има възможност да си проучи случая, епидемиологично да го изясни и да подаде всички контактни лица. И то, ако се установи, че е положителен този пациент. Връщам ви на пробите от Банско. Какви са резултатите от 50-те проби, които взехте? Аз ги съобщих вчера. Имаме трима нови. Да. И 58-годишният мъж, за когото получихте съобщение, има ли съпътстващи заболявания или все още не знаете? Само получих съобщението, че е починал в по-късните часове или утре сутринта ще мога да бъда по-подробен. В Банско има ли сред пробите за проба на медик? Заразен. От Разлог има проби на медик. Но не заразен. Да. Там целият персонал изследвам. Благодаря.